Здравейте! Вие сте с Код Фешън ТВ и с мен Десислава Каранова. Тази вечер се намираме във военния клуб и почитателите на класическата музика ще могат да се докоснат до един невероятен спектакъл с изумителни млади творци. Романтика 22. Останете с нас! До мен са Кристиян Христов и Виктор Костов, тенори пиано. Ще разберем малко повече за тази вечер, тъй като това е едно аудиовизуално представление, което как ви вдъхнови да го направите по този начин и всъщност какво е неговото послание? Ами, идеята дойде от там, че искахме да избягаме от класическата концепция за какво е един рецитал. Защото по принцип сядаш, гледаш, слушаш и това. И нищо не се случва извън това. И имахме идеята така да се докоснем до всичките сетива от човека и да можем да оставим едно по-различно впечатление. За това имаме балет, за това имаме визуални системи, странични, за това имаме мултимедии и така нататък. И искахме да направим нещо, което така да може да направи впечатление в хората, които са по-млади и в хората, които вече са опитни музиканти. Защото как да го кажем, класическата музика в нашата държава е в един лек застой и публиката, ако не е изцяло от професионалисти, просто не се случва нищо интересно. И така искаме да предложим нещо, което може да се види от широкия зрител. Идеята наистина е поднесена по един много иновативен и интересен начин. В нея са вплетени едни класически вечни произведения на изкуството. Всъщност, как ги подбрахте и какво е посланието, което искате да оставяте? Ами, подбрахме материала за днешния спектакъл, като на първо място се водихме от това той да бъде лесен за поднасяне към публиката. Но това не означава по-малко професионален, по-малко сложен. Избрали сме репертуар, който е едновременно доста висока топка от гледна точка на професионализма и сме го направили, такава симбиоза сме направили по произведенията се редуват така, че зрителя ще има усещането за един непрестанен цикъл. Това всъщност е нашето послание на концерта, че хората идват на класически концерт, а си тръгват с усещане за кино. Романтика 22 е един иновативен спектакъл. Вие сте все още много млади. От сега нататък на къде предстои? Ами, дай Боже, навсякъде. Не само в България. Надяваме се да ни виждате все по-често както тук, така и по света, на най-различни сцени. Следващото ни предизвикателство всъщност предстои сега, след 2 седмици. Да, ние заминаваме заминаваме като него като мой корепетитор за един от най-елитните класически конкурси за оперно пеене, казва се Белведере. Тази година ще се проведе в Юрмала, Латвия и се избира от огромен брой, десетки хиляди хора кандидатстват, се избират 40-50 човека, които отиват на финалите. И аз, включително с него, съм един от тях. И така продължава нашето дуло скоро. Желаем ви успех и очакваме да се насладим на тази вечер. Благодаря.